предаването сутрин с нас на телевизия Загора. Сега ми е приятно да ви представя три млади преподавателки всъщност, защото и преподавателката, която ще играе ролята на преводачка също, а преподава в Соло Максим Горки в Стара Загора. Това са двете доброволки от Китай, Лио Хушан и Рей Джуе, както и Йоана Маринова. И трите преподават, както ви казах, в Максим Горки в Стара Загора, китайски език. Здравейте! Здравейте! Много ми е приятно, че приехте нашата покана и се радвам, че ще можем да разкажем нещо повече за езика и за културата, която носите. Така, първо ще започнем с Йоана Маринова, която също преподава. В случай не сте само преводачка, но и на вас ще зададем първия въпрос. От кога преподавате в Максим Горки? От няколко месеца. Тази година. За първа година? За първа година. Заедно с Шухан сме от тази година заедно. А как се случи така, че да се свържете с тази професия и въобще с китайския език? Ами аз в принцип съм завършила в Велико Търновски университет с приложна лингвистика и бях една година в Китай. И много се чуих какво ще правя след като се върна, защото ми предстоеше дипломиране. Но случайно във Фейсбук видях, че се търси учител по китайски и реших, че това е едно добро начало. Начало, казвате. Начало, да. Една година в Китай, какво? На специализация езикова, по китайски език. Това е във връзка с вашата специалност, която имате приложена лингвистика. Да, една година специализация по езика. Има ли така, достатъчна ли една година всъщност? Да. Една година все едно се равнява на тук нашите 4 години в университета. Много неща може да се научат за една година. Добре, и сега в Максим Горки, на кой клас предавате? Осми. От кога започват да учат китайски децата там? От 8 клас, да. И се, така, видяхте. Всъщност, колко сте общо преподавателите по китайски? По китайски, ние трите. Само вие трите? Да. Тоест, целият преподавателски състав по китайски в момента е в студиото, така да кажа. Да, абсолютно. Добре. И въпрос съответно и към вашите колеги. Първият въпрос, разбира се, какво ви доведе тук, как се отзвахте в България? Имам лишен мъж, един лайп от Али Ацел Ханю. 首先我感觉我很爱我的祖国，我感觉中国文化，博大精深，我希望有更多的人了解它，然后我选择保加利亚，是因为保加利亚是一个非常美丽的国家。 Като начало тя харесва това, с което се занимава и смята, че може да представи китайската култура по един много добър начин. Защо е избрала България? Защото мисля, че е една много красива държава. А знаете ли, че е красива само една метка? И понайчета в България хан мейли ма. Да, и ми тин от пъньо ги отсешал го. Кайше да шо го пуши хан тин шо да ти ши за мяна го го за, там от зази лали хо, фа сен ой хан айта. Да, знае от нейни приятели и близки, но първоначално нали, не си е представила какво точно я очаква, но вече като е дошла тук се уверила, че наистина си е така. А вие защо сте в България? Нина. България ти ще хан шу мин да, та да мигой хва, та да сън най, та да гу нян хан мей. 人民又非常的善良，非常热情，所以这都是吸引我来的理由。 Казва, че всъщност България е известна държава, не само всъщност с розата, с киселото мляко, китайците разпознават като име. Също така смята, че хората са много добронамерени, сърдечни и това са причините, поради които е тук. Вие сте доброволки? Мънша тен, че кунца свирен да Защо всъщност правите това? Това е на доброволен принцип, нали? Така как сега пробоно е цялото участие. Да, няма лише, ама цъци ти един лайп от цялия. Цюша има лека и ти един ти обеда диван. Това е една双向的 选择. Съвсем, ама я тунго горнейда сянгуанда каоши. 我们也要有自己的一种意愿，然后我们的国家也会考虑我们的需求。 Ами това е малко двустранен процес, тъй като те рано поленото кандидатстват в Китай и след това трябва да получат одобрение от там и рано поленото те посочват в коя държава, но не се знае дали ще ги одобрят за нея. И просто така успели са да
се преборя. За колко време? По принцип тя е за една година, а Рени вече е за две. За две? Има втора ли година кара. В принцип до две години. До две? До две. Да. Какво сте завършили? Как, къде сте родени? Не мога да чуя, не е шашано. Моето专业 е Хангю Годжи Джалю, което е专门 学习 如何 将 Хангю 教给 外国 的 朋友. Нената специалност е как да преподава китайски на чужденци. Моето е 语言 и 文学. Да, нещо като нашата филология. Да, само за езика, да. А за вас, какви са трудностите, смисъл според вас? Чула阅读以外, 还有书写, 也是一个很大的困难. 他们一开始会把写汉字当成画画，找不到方法。时间久了之后，会熟能生巧，会写得越来越快。但是结构还并不是非常的美观，所以还需要重视。Според нея, освен говоренето с тези тонове, писането на иероглифи също се оказва трудност, защото първоначално, когато се сблъскат с това нещо, учениците ги приемат като рисунки. И не могат да намерят правилния начин на изписване на иероглифите и оттам те могат да ги изписват, но не могат да ги запомнят и да ги осмислят както трябва. Затова тя смята, че там също има трудности. Трудност, да, защото на пръв поглед те изглеждат еднакви. Абсолютно да, да. Съвсем началото казано, наистина, да. И учениците го казват същото. Какви са целите, които си поставяте в преподаването на езика? До какви знания и умения трябва да доведете с вашите ученици? На той няма лайшо, няма и съм я да муди цяло сешън. Там не гай да дал шума. Той типен да лайшо, я чанво, тин шо ду си да ти нам. Я тин да дом, ган ю шо, хан ю. Ран хо я хуй си дуй хан ю. Ран хо ха я да шен лан ду чу хан ю. Це ши тин шо ду си. 四个方面都要做到的，这是第一方面。第二方面是要对中国文化有更深的兴趣，要主动去探索关于旗袍啊、脸谱啊、京剧啊、筷子啊、象棋啊，很多很多关于中国的文化，他们要有一种兴趣。你也觉得这样吗？对，我感觉应该就是一个交流上的目的。嗯。 За тях най-важното, което учениците трябва да постигнат е така да имат увереност, когато говорят. Също така да могат да чуват и да разбират това, което им се говори. Писането също. Общо взето четирите компонента – говорене, слушане, писане и четене – да могат да ги владеят на едно добро ниво. Другото, което нали, така биха искали да могат да оставят в учениците, това е знанието за културата. Китайската култура, тъй като тя е много широка, Китай е една голяма страна. И да се запознаете с китайските. Да, аз бях предвидила и такъв въпрос за културата, но преди това за езика, ако говорим, за колко време долу-горе могат децата да придобият някакви начални познания, умения и така слухови възможности? Ами, ако мога аз да отговоря. Разбира се. В 8-ми клас се учи интензивно китайски. Тоест, колко цяла интензивно? Година по 20 часа на седмица. 20 часа редовни и 20 часа занималния, понеже в нашето училище има и занималния след обяд. Значи това си е на принципа на езиковото обучение в Ромероан, да кажем. Да. 5 часа на ден, не, 4 часа на ден китайски и 4 часа занималния, да, така ли? Да. Абсолютно интензивно обучение. И цяла година учат това, така че в 8 клас се поставя една добра основа и могат да стигнат до ниво А2 на владеене. Да, което е сравнително прилично ниво за А2. Да, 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 да. Абсолютно. При положение с това, с което се занимават и които са подхванали да учат. Нямат ли сега пак това към вас е този въпрос? Учениците не се ли отказват? Защото аз както ги слушам и си мисля, че никога нали, с пистолет до челото няма да мога да го науча този език. Ами, може би ме е стряскащо в началото, защото това е съвсем различен език, съвсем различна култура. Абсолютно категорично различно, да. Звученето и начинът на произнасене. Да, най-вероятно, може би са ми пробягвали такива идеи. На мен също в началото ми така ми идваше това ново, но с времето, нали, като се потопиш веднъж в този вид магия, аз така си го обяснявам, то е като магия просто и ти е интересно да ги гледаш тези иероглифи и да знаеш, че ето и ти можеш да го напишеш, нали, по същия начин. Мисля, че вътрешното удовлетворение, което получават, след като вече научат, примерно,
един набор от иероглифи или един набор от фрази, които могат да използват, е чудесно за тях. Добре, въпроси към трите. Как задържате интереса на учениците към такава непозната материя? Да, ломам слушам мълто и свешен лайшо. Жанг тамън ган син свеси и шанадо. Ган син свеси. Да. 我感觉可以从中国的文化入手吧，比如说剪纸啊、旗袍呀、美食啊，这些可以先让他们对中国有一个大体的印象、一个了解，然后对他们学习有一种兴趣的产生，然后我们更好的进行教学。嗯，точно чрез културата, да им се показват интересни неща, как да изрязват от хартия фигурки, как да оцветяват разни неща, как да пишат правилно иероглифите, музика да им се пуска, филми. От този начин. Веднъж запалили се любовта към културата. Защото да, наистина езика е ужасно свързан. Научаването на чужд език е ужасно свързан с изучаването на съответната култура. Да. Значи днес не можеш сам да научиш езика, а пък да не научиш да. А самата култура, да не се подпиша в нея. Какво от китайската култура искате да научат децата? Да, когато ни учим в Лунхуа, ни мънцо е да насиеш. Това е джунгял, да доисвеш англайшко, там е джунгял, джудал. 中国文化这个范围很广，所以我们只能说是从最简单的开始。最简单的是什么呢？还是四个基本功，会听会说会读会写，然后才能一点一点的去探索。其实在这个过程中，我觉得最重要的是让他们随时要有一种自信心跟主动性。自信来源于哪儿？让他们感觉到学会了中国的汉语，学会了汉语就可以去尝试着各种各样的活动，还有各种各样的考试，比如我们可以参加春节联欢活动，让更多的人认识他们，可以参加 HSK 或者是汉语桥考试比赛，认识更多的朋友，去让他们开阔一些见识，就很多个机会，很多种机会，让他们去认识的更多，了解的更多，才能更想主动的去学习的更多。Това е моята един канфа. Според нея, така най-важното нещо е, нали, тя каза, че културата е много широка. И да. По принцип трудно, нали, може да се определи, но най-важното е от най-основните неща да се започне, най-така минималните познания да имат върху културата. Оттам вече да развиваме четирите основни говоренето, слушането, четенето, писането и за да добият те някакво самочувствие и самоувереност, че могат и знаят. И оттам вече се отварят много врати, като например да участват в концерти, в състезания по китайски език. Имам няколко в България. Също така имат възможност и учениците да заминат за Китай за летен лагер. Това нещо се отварят се страшно много възможности. И може би и вашата колежка да добави. Китайската култура, музика, какво? Филми, кино, традиции? Основни неща, може би. Това е比如说汉服、旗袍，这些可以是很直观的去看到的一些中国文化。然后还有，我们给学生介绍这些中国的文化的时候，应该是提醒他们身边的一些东西，让他们在保加利亚也会遇到的这些，比如说美食啊，然后或者像衣服这些服装的都很好。според нея така основна роля заемат дрехите. Китайски дрехи, тя дори носи ципал. Също така е важно учениците да бъдат запознати с неща, които могат да срещнат след това и в България, като например китайската храна и такива дрехи също. Дрехите всъщност са много типични за една култура. Добре, да не може ли ние да се възползваме така и така се в студиото да научим нещо за китайската храна, което трябва да знаем, посещавайки ресторанти? Ами, може по принцип, но аз съм останала с впечатление като човек, който е бил в Китай, че храната, която е тук в китайските ресторанти, се различава от тази, която е в Китай. Да. От китайската храна. Това е така, защото е пригодена за нашия вкус. Нали, много тоест малко... не е типично там не, с техните си. Нали, китайци са готвачите тук, обаче така го правят, че да се хареса и на нас. Там е доста така люто, сладко-кисело,
И такива комбинации имам, по-специфични. А за дрехите? Типични? Това е едната типична дреха, да, която виждаме. Да. Ципал. Ципал се нарича, да. Има ли някакъв специален повод, по който се облича? Или? Няма чуан ципал. Шано. Шано шахо чуан ципал. 这个只是在一个年代我们习惯穿这样的衣服，但平常生活中我们不会穿这个。В подкива, неофициални су, да, да. По принцип, чоши да чанха. Чоши да, официално, точно. По принцип не носят. В ежедневието си носят дрехи. Чега ши зай шанга ши ти чу, зо чу ла исе тяожен. Чи чен да чи пао, ингай ши зай чин дай да ши хо.那个时候的衣服跟现在的旗袍还是有很大的不同，现在的旗袍是在民国时候做了一些调整，所以使它更修身，更能体现出女孩子的身材的美，更加得体优雅大方。对，как казват за ципалото, че първоначалната му форма, нали, визия не е била същата. То мисля, че от около от доста години съществува като дреха, но първоначално не е било по този начин, по който го виждаме. И след династия Мин вече приема вида, който го използват който и днес. Който сега го виждаме. Да, да. Използвате ли китайска музика и пускате ли на децата филми? Да, не можам се шамо тин чунгуан и нюе ма. Хой, там ти си е хан си хуан. Да. Арче Конци Ше Юен гей вамен джунбейла да да 音乐，大的那个 computer 电脑，然后显示屏给我们提供了很好的硬件设备，学生们可以随时听到各种各样的中国音乐，而且在春节联欢会上，学生都在演唱中文歌曲，值得期待。да. В принцип в класните стаи имаме в училище класна стая Конфуций, която е оборудвана от Институт Конфуций в София. И всъщност имаме възможност с компютри и така монитори ма е голям. Имаме възможност да пускаме на учениците филми, музика и всичко. И когато те искат да се докоснат до тези неща, имат възможност да го направят сами. Смятат, че нали, това е добър начин за усвояване на думи и да свикват с китайската реч. А също така каза, че и на концерта, който предстои, ще чуете и изпълнение на китайски песни от ученици. Кажете ми сега за този концерт, за какво става дума? Ами, подготвили сме концерт по случай посрещането на китайската нова година, който ще се състои на 9 февруари в регионална библиотека Захари Княжески. От 5 часа ще има работилници. Подготвили сме работилница по калиграфия, ще може да се опита и храна китайска, също така различни работилници са. Няма да издавам сега, тези, които искат да дойдат, ще видят. След това от 6 часа започва концерта, където ще има песни, танци и други неща. Кой ще се включи в концерта? В принцип ученици от 8, 9 и 11 клас. Как избрахте програмата? Да, ломан шадзанма цвидин ван хвей да шаху на цо шанма. Цама анпай, че си е ходно, че си е дземо. Шосен, ума хвей йо и гъ уамен да ю джи, уамен да и гъ ю ан. Уамен хвей йо и се сянфа. Ран ху на чу чен чу гън шуе шен джао лю. Шуе шен си хуан цо шанма, сян бяо сян и гъ шанма ян да джемо, 我们会更多的尊重学生的想法，所以最后整理出来就是有人唱歌，有人跳舞，有人还希望加入一些中国的游戏，还有的人提出我们可以在这个晚会上为平时在汉语学习比赛各种活动中表现很好的同学做出一些嘉奖，我们都统统接受了学生的建议，这都是非常好的看法。而且我们很开心的就是得到了校长的支持，然后由孔子学院为我们提供了一些经费的支持，所以我觉着晚会会非常成功。Първоначално така идеята се зароди в нас, нали? Ние си създаваме някаква представа какво бихме искали да има. След това обаче задължително трябва да обсъдим с учениците и най-вече се съобразяваме с това какво желание имат те.
кой иска да пее, кой иска да танцува, какво точно иска да представи, защото не можем да ги накараме на сила да направят нещо, което не искат. Тук е място да благодарим на директорката на училището, госпожа Мариана Пенчева, която много ни помага. Също така на Институт Конфуций София, които ни подкрепят. И се надяваме, че ще се получи едно много хубаво събитие. Колко души ще участват? Общо около 20 на ученици, мисля, че. За ученици. Които ще пеят, нали така? Ще пеят, ще танцуват, ще танцуват и други неща ще правят. Ще свирят ли? Не, нямаме. Не. Ще пеят, да, ще пеят и ще танцуват. Ще пеят, ще танцуват. Имаме игра с публиката подготвена. Така. Няма да изтагам повече. Добре. Така заговорихме за китайската нова година. Това е най-големият празник в Китай, нали така? Поне да, така, да. Така пише навсякъде, че това е най-големият празник. И всъщност правилно ще да кажа не китайската нова година, лунната. Нова година, нали така? Да, да. По лунния календар се определя. По лунния календар. Тази година на 16 февруари настъпва нова година. Всяка година е различно. Да, именно защото е заради лунния заради календар. Заради луната, зависи от тя в каква фаза е, точно, може би. Точно, да. Нещо повече за тази традиция да ни разкажат, ако може. Да, гуани чунцие, нимака и шуршанма. Чунцие. Чунцие да лайюен ма? Я кай. 春节它的历史很悠久，相传春节它是有一个故事，春节又叫做年，那么在很久以前听说年是一个怪兽，非常凶猛，它每到腊月三十，就是除夕夜，就会下山来危害一方百姓，就是破坏村子，人们都怕它，后来有一个聪明的孩子发现了。 年特别害怕火，而且害怕红色，对，害怕红色。那么后来人们就想到了办法，在门上贴春联，红色的，那年看到了就会害怕，就不会再来伤害他们。每个人都会穿上红色的漂亮的衣服，也来驱赶年。他们还会燃放鞭炮，发出来的声音也会把年给吓跑。那人们在新年这一天就会互相来问候。 哎呀，年终于走了，我们终于度过年了。其实这是一个终于度过了一件非常危险的一件事情的一个问候。哎呀，年终于过了，终于过去了，是这样一个意思。Тя така сподели история, свързана с как е възникнало самото празнуване. Има легенда, че преди е имало чудовище, звяр, който се е казвал Ниен. Ниен на китайски означава година. И точно в определен момент той е идвал и е причинявал щети по села на хората и така, вредил е много. Докато обаче едно дете му осъзнава, че това чудовище се страхува от червения цвят и от огъня. И затова всички хора решават да залепят на вратите си червени табелки и такива традиционни стихове от двете страни, отново червени на вратите. И по този начин, нали, прогонват Ниен и така успяват да се спасят. Чудовището, всъщност. Да, прогонват чудовището и това Ниен. Детето е преценило, че да, се страхува от червеница. Да, да. Детето е стихове. Аз мисля, че ние нямаме проблем. Нямаме проблем, тук не може да дойде. Стоито е червено, аз съм в червено, тя е в червено. Вие двете имате малко да още добавите някакви предпазни средства срещу чудовища. Но като цяло това, да, това е символ и на самия празник, нали така? Да, червения цвят, да. В Китай червения цвят е много, много така... Специален. Специален, точно. Да кажем. Да. Обича да носят червени. Как се празнува аз мисля, че не е само един ден, нали така? Така дълъг е. Ами да, в принцип покрай китайската нова година имат около месец отпуск. Нищо, да, няма училище. Всички ли? Всички. А казват, че там се работи нон-стоп в Китай? През останалото време се работи нон-стоп, но точно за този празник имат един месец отпуск. Цял месец? Цял месец. Специално? Да. От началото на новата година, от 16 февруари или преди това? Мисля, малко преди това. Може би една седмица преди това и след това още е известно. То живота спира, така ли, по време? Почти да. Всички празнуват? Да. Какво означава да се празнува по китайски? 那过年的时候你们做什么？过年的时候，我们吃东西的话会吃饺子，是中国很传统的一个食物。然后小孩子会非常的开心，因为
长辈会给他们压岁钱，然后还会放鞭炮呀、贴春联这些。嗯，по принцип се събират с семействата си, така обичат да си хапват. Тогава е времето да седат цялца, което е като нашите пелмени. Не нашите, руските пелмени. Руските, да. Да, с плънка вътре и се вари. Също така събират с приятели. Децата са много щастливи тогава, защото получават такива червени пликове с пари. А, с пари? Да. Няма подаръци, няма заелба и... няма, няма. И мечопок, да, пари директно, да. И това е общо взето. Събират се със семействата си. И така цял тогава месец? Много се пътува. Ами да. А пътуват също, не само вкъщи? Ами да, те в принцип много хора в Китай отиват към големите градове за да работят и след това се връщат към... По родните си места, да, както да, в България. Както и колко тук... е малък света, да, да кажем. Има ли нещо специално в този, точно в деня 16 февраля, нещо, което, как точно идва годината, смисъл, ето са, ние броим 10, 9, 8, така. На Арве Шалюхао Йошан, ма тъби е да чуша. Кога точно настъпва годината? Има ли определена минута? Шан Машахо Синьен Дао. Чуша Йоу. Омен зай Чу И да Чен И Тен Ши Да Нен Сан Ши. 在那天我们会有春节联欢晚会，然后等到钟声十二点敲响的时候，我们会去放烟花，然后这就算过年，其实就等于新旧的一年过去了，然后我们到了新的一年。Да, подобно на нас, също чака до 12 часа и вече миналата година вече е минала, настоящата вече е дошла. Това е. Традиционни ясти, освен това, което казахте за пълмените? Цай, чуантун цай, чунго цай.因为中国非常大，对，北方跟南方的饮食是不一样的，南方一定会有火锅，他们在大年初一应该就会吃小汤圆，对，这是一种团圆的寓意。然后在北方，饺子是一定要有的，而且饺子非常有特点，里面会塞硬币啊、枣子呀、枣非常甜，或者塞糖，吃到了之后就预示着你很幸运，对，很 lucky， 很幸运，而且会大摆宴席，做很多很多的菜，所以很多人朋友家人一起吃团圆饭。Специално ли за китайската нова година? По принцип Китай е доста голяма страна, както вече казахме, и на север и на юг нещата са малко различни, докато на север така е необходимо да има от тези пелмени. И се считат, че тези, които ядат, ще имат късмет през новата година. На юг по-скоро се яде хот-пот. Хот-пот, това е в един голям съд. Се слагат най-различни неща, като зеленчуци, месо, спагети, всякакви такива. И всички заедно се събират около масата и се взимат от това нещо и заедно споделят храната. Което е смисъл всъщност на самата храна. Да, така те обичат много да се събират заедно на кръгли маси, много хора и да споделят храната. Добре, да, ама сега в България как празнувате? Няма как да сте в Китай. А, цай бълдзялия на... Имам цю София, цай бълдзялия на имам гуанин дъжако. Ще празнувате ли всъщност новата година? Омен ингай е хуй йон чунгорен на фанши цай ичи чу и чу, чи и дън тайюен фан, рахао бял ян иша ге му. 大家在一起开心的看着春节联欢会，然后就这样度过除夕。对。Да, те също, когато са в България, имат в София, се събират всички доброволци и китайци и заедно празнуват годината. Старайте се да е по същия начин, като в Китай. Като в Китай? Да. А подаръци? Лиу, имам гуанин дъжако, имам пунгей. Пусун лиу, той има. 过年作为对小朋友最开心，他们会得到红包，然后年轻人会走亲访友，送礼物给亲戚给长辈，然后老人基本上就是收礼物给压岁钱。Така, по принцип, децата са най-щастливени заради тези червени пликове. Така, младите хора дават подаръци на близките си, на приятели, а за възрастните, те пък те трябва да са тези, които да дадат на малките подарък. А, така е много хубаво, да. Колкото си по-възрастен, толкова повече подаръци даваш. Да. Колкото си по-малък всъщност, те малките получават. Даваш, а иначе малките получават от всякъде, да. Така е хубаво. Това е общо за подаръците. Всъщност, успяхте ли
да се аклиматизират, да се адаптират в живота в България. А, няма ни един сигнал на Джалита Шанхуна. Хай поцо. Та и дзен дала дярния от ди ня. 然后感觉刚开始的时候可能会有一点不适应，比如说点头 yes 摇头 no， 可能开始的时候会有点不适应，但现在时间长了很习惯。啊，да, Рени вече от две години тук и тя каза, че си свикнала с всичко. При нея тя от няколко месеца тук, но вече е свикнала. Единствено в началото е било трудно с нашето да и не. Скриването на главата, ами да. То е лесно. Ами да, обаче за един чужденец. Иначе в начина ни... Има ли различия в начина на живота в Китай и тук? Макар, че е голяма страна Китай, разбира се. На Йоме и от Сюбие. Бао тя ляха Чунго. Шунхо. Шунхо. Чунго, шунхо, цезон, хана хуй бзяо кой. Да, единственото, което е, че в Китай живота е малко по-забързан. Доста всичко се случва на бързи обороти. На по-бързи обороти. А в начин на преподаване има ли различие в дисциплината, да речем, в училище, между едно китайско и българско училище? Има. Има. Кажете, да, кажете ви. Има, да. Там аз, като бях в университета, просто учителя е на така високо равнище. Изобщо всички ученици и студенти уважават учителите си. Не, че тук не е така, но там просто... На пиедестал. Да, така ми изглежда, че да, поглеждате нагоре, след като говорите, да. Търся подходяща дума, но да. И като цяло учителя влиза, преподава, от всичко се знае конкретно какво трябва да се направи, докъде трябва да се стигне, какво трябва да свърши. Преподава, ако има въпроси, няма да те остави да спреш, да се откажеш. Тук също е по този начин, но... Не знам, като дисциплина по-скоро, очевидно там не може да се противоречи на учителя или пък да се правят някакви номера в час или да се разсеват, да... Питаме да ги питате. Тоест, вие да ги питате, ние няма да може. Чунго да шесяо, чуши ига бандири, реншу хуй бидяо до. Рахо банджу рен да зерен хуй гэн да. Банджу рен мэй тен доу яо гэн шесен зай и чи. 而且中国的考试制度是非常严格的，如果学生不及格，那学生就会非常麻烦，他要为自己的成绩负责。所以中国的老师有责任，但是中国的学生也有他的责任，一定要好好学习。在对待学习上，中国的学生跟老师会更加严肃一点。Китайските училища, по принцип, учениците са в един клас има много повече ученици, отколкото тук. Да, също така, класният ръководител, който е, постоянно трябва да е покрай тях, в смисъл, който им помага. Класният си има отговорности, учениците също имат отговорности, тъй като в Китай има страшно много хора и конкуренцията е голяма. Тоест, те трябва да учат постоянно, за да бъдат едни от най-добрите, за да могат след това да бъдат приети в университети и да продължат напред с образованието си. Така че те от малки са свикнали да учат здраво и са много усърдни. Е, тук може би не е точно така. Само това е начинът да успееш там. Да. Всяка една година е различна. Тя е наречена някакво животно. Това е от една легенда, доколкото знам или греша. Да, също. На Гуанио на Шан Сяо, на Куша. 说以前天上有个神仙，他给很多动物发了一个命令，下达一个命令说，谁先来给我祝寿，来为我庆祝生日，那么他就是老大，十二生肖里面的老大。那老鼠跟猫先知道了这个通知，猫就说，老鼠啊，你一定要喊我一起去。老鼠就答应了，答 OK。然后，第二天，老鼠自己先偷偷的去报道了。然后神仙很开心，说：“老鼠，你虽然小，你可以当所有动物的 number one， 当他们的老大。”那老鼠就成了十二生肖里面的第一。那后来，对老鼠，后来因为猫睡醒了之后，老鼠你为什么没有叫我？所以猫跟老鼠就成了敌人。那后面很多关于到生肖的排序也是有一些各个动物在里面做了一些活动。
他们费了一些心思，所以才给自己排了一个位置。每个动物都想往前排，所以里面还有很多有趣的故事，大家可以去自己再查找一下。Така, в принцип, историята е свързана с това, че преди имало някакъв божество, което е поканило всички животни на своя рожден ден и е казало, че нали, който дойде и му честити и го поздрави, което животно дойде и му честити и го поздрави, ще има нали, специално място. И тя ми разказа току-що за първото животно, т.е. което е отишло, това е плъха. И как се е случило точно, плъха и котката, те са били първите, които са разбрали за това събиране, нали? И котката е предложила да отидат заедно, обаче плъха отива тайно и така той се спечелва да е първото животно, нали? С подлост това, да, че да. Така малко с... Но това е първото животно, което се е явило там и след това в последствие за всяко едно от животните има такава подобна история и ако хората искат да... Могат да... Могат да... Мога... И всеки... човек, в зависимост от различната година, си е някаква... Да, през 12 години се повтарят. Се повтарят съответно, да. Защото са 12 е, животни. Аз съм куче. Куче? Е, и до вашата година. Моята година, да. Вашите години какви са? Имам шуша, но... Шу... Лошо... Ху... Лошо ци. Петел и тигър. И тигър, ма, различни са, да. Как... Добре, приключваме. Само да ви помоля за едно пожелание за китайската нова година да отправите. Каквото бихте отправили на ваши близки хора? Чуха, гония. Благодаря. Чуха. Няма лай чуха. За новата година, китайската нова година. Или за лунната нова година, да. Няма лай. Че те шуай сега. О, няма джуни. Как обичайно поздравя? Как обичайно се поздравя? Ибан няма шуа. Хой зае шуа шума. Мы хуй сян... Сян сян чанбэй. 过年的时候会先问候，比如说新春快乐啊，然后身体健康，然后在同事的话会说工作顺利，同学学生或者是小朋友们会说学业进步这样的。对，така сред хората си пожелават най-вече честита нова година, здраве, сред колеги и сред ученици, на колегите нали, работата да бъде така безпроблемна, а пък учениците още повече успех и напред. И да учат повече. Да. Това е. Добре, благодаря ви за това, че ни гостувахте и аз да ви пожелая щастлива година. Хаджо ми си ние кайла. Благодаря ли? Знаете ли още думи на български? Иман хуй шуошана. Бао юм бао ю шуошана. Чула благодаря. На здравей. Здравей. Толкова да. Аз и толкова не знам на китайски. Благодаря ви отново и специални благодарности за вас. Която си дам сметка, че първо превод в ефир е много сложно нещо, особено пък и от китайски. Освен това, почти трябваше да запомняте есета, да, като отговори доста дълги. Много ви благодаря. И ние благодарим за поканата. Йоана Маринова ни превежда в този разговор с още две преподавателки по китайски език. Те са трите, които осигуряват обучението по китайски език в СОУ Максим Горки, средно училище всъщност Максим Горки в Стара Загора. Така че дано да ви е било интересно, толкова от нас.